Добро утро с първите за деня новини по света у нас. Последни данни от Централната избирателна комисия при обработени близо 99% от протоколите няма разместване в подредбата на 6-те партии, които влизат в парламента, но има лека промяна в резултатите. ГЕРБ остава първа политическа сила и в коалиция с СДС събират 26,14%. БСП отстъпва второто място на новата формация Има такъв народ. Слави Трифонов събра 17,73% от вота на избирателите. БСП постига най-слабия си резултат на парламентарни избори с 15,2%. ДПС също губи подкрепа, но запазва третото си място като политическа сила. Движението събира за момента 10,34%. Демократична България е с 9,52% от гласовете на избирателите. Изправи се мутри вън, влиза в парламента с 4,74% от вота. На ръба от 4% бариера с 3,65% се намира ВМРО. Вотът в чужбина вече е ясен при 100% обработени протоколи. Първа политическа сила зад граница Има такъв народ с 30,75%. На второ място по гласове е Демократична България с 17,56%. Трети се нареждат ДПС с 13,17%. Коалицията ГЕРБ СДС събира 8,66% от гласовете и едва на четвърто място. Възраждане се нарежда на пето място с 7,4%, а БСП събират 6,5%. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас, 3860 са новите случаи за последното денонощие. Направени са 19210 теста. 20% са положителните проби. Остава голям броят на хората, които се нуждаят от болнично лечение. Над 10400 са хоспитализирани, от които 734 са в интензивни отделения. Излекувани са 2996 души. 197 души са починали. Поставени са 6479 ваксини. Така общият брой на поставените дози вече е 510049. От тях с втора доза са 102427 души. И към коронавируса по света, Великобритания потвърди, че на 12 април започва облекчаване на мерките. След 2 месеца строга карантина, Португалия отваря заведенията, които имат открити части и музеите, както и училищата за начален и среден курс. От днес по-леки мерки и в Дания, а във Франция Стадио Франс ще се превърне в вакцинационен център. Очакванията са това да ускори процеса на имунизация. В Австрия властите обмислят следващите си действия за справяне с пандемията. В Индия регистрираха рекорден брой новозаразени с COVID-19 за ден – над 103 000. А според последните данни, жертвите на опасния щам в световен мащаб са повече от 2 милиона и 850 хиляди. Председателите на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен и на Европейския съвет Шарл Мишел пристигат днес в Анкара за разговори с турския президент Реджеп Тайип Ердоган. Очаква се те да обсъдят положението в източното Средиземноморие и отношенията на Европейския съюз и Турция. На последната си видеоконферентна среща на върха лидерите на 27-те отбелязаха затопляне на отношенията с Анкара. Европейския съюз изрази готовност да сътрудничи с Турция в редица области, като икономиката, справянето с пандемията, климата, борбата с тероризма и визовите въпроси. Брюксел се надява да бъде продължено и споразумението за миграцията, по силата на което Анкара е получила 6 милиарда евро от Европейския съюз за спиране на мигрантите, и с което Турция спря, да изпълнява през последната година. Виена ще бъде домакин на среща-разговор за съвместния всеобхватен план за действие, известен като иранската ядрена сделка. Ще участват делегати от Иран, Франция, Германия, Великобритания, Китай и Русия, като индиректно ще се включат и Съединените американски щати. Форматът ще се председателства от върховния представител на Европейския съюз за външна политика и сигурност Жозеп Борел, като крайната цел е съживяване на иранската ядрена сделка, подписана през 2015 година. От Вашингтон поясниха, че не очакват преки контакти с Техеран, но са отворени за това. Има и готовност за частично облекчаване на санкциите, наложени на Иран от Доналд Тръмп.
Не подценяваме мащаба на предстоящото предизвикателство. Все още сме на ранен етап. Не очакваме бърз или незабавен пробив. Очакванията ни са, че ще бъде трудно. Но наистина вярваме, че тези разговори с партньорите ни и с Иран са здравословна стъпка напред. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Владо, добро утро. Добро утро. Какво време ни очаква днес? Разбрахме, че на юг ще има превалявания, а тук в София какво ще бъде времето? Като цяло преваляванията днес ще са основно в Югоизточна България, също и по Черноморието. Предстои съществено застудяване в близките дни. Днес ще се държи все още сравнително топло, с температури на места до 18 градуса. Видим подробностите.